Здравейте! Продължаваме с Plant vs. Zombies. Вечера. Вау! Вече съм се усилил. Така. Тука... Cancel. Какво натискам? Окей. Рестарт. Така, тук имаме икона. Зомбите с конуси, които са по-издръжливи. Много по-издръжливи. Тук така. Да. Добре. След второто слънце събирайте слънца за пишотар. Защото идват вече. Ето. И още едно ви трябва, което сигурно ще падне. Да. Така. Защо там го сложих? О, мама. О, майко, че съм. Значи това зомби като го убия и директно махам. Ха. Окей. То пък сега тук нямам лопатка. Ужас. Тоест, така ще направя. Така. Така ще направим. Малко смесено става, ама не е ставало така до сега. Така сякаш по-добре. Така, сега събрах бая слънца. Едно няма да се справи с този конус. Може би две. Със сигурно ще се справят. Така. Така. Така правя. И така правя. За повече слънца. Така. Окей. Не, виж фишотар. Виждате, това е много добра тактика с примесени слънца и пишотари. Примесена, много добре примесена тактика. Но не разбирам сега. Дали да не сложа тук така. И така. Може би това е най-добрата примесена тактика. Ха-ха. Догоре гледайте само какво става. Всичко е на X. Бая примесена става. Добре, виждате какво прави това. Хайде. Какво е това? Лоунът. Да, сетих се. То защитава растенията й. Не. Пам. Окей, тук май ще дойдете тия два реда. Yes. Юху! И вече идват. Вече да не се бъркам, ами ще слагам пишотарите тук. Само да не се бъркам. Да, не се бъркам. Вече се знам. Защото като имаме така навсякъде, слагам по sunflower тук. Между другото, аз открих една нова тактика. С тези примесено. Но то ще го ползвам само в първите нива. Само като си помисля какъв ад ще стане нататък. Хайде сега. Вау! Добре, явно тук
изваждам големи късмети. Защото хич не ми идват зомбита, ама хич. Имам голяма възможност да се развия. Обаче тук сега не извадих никакъв късмет. Ама никакъв късмет не изкарах. Никакъв късмет нямам тук. Значи вижте сега тактиката тук. При тези първите нива, където имаме само ето тези растения. Тоест правим така. Слънца, пишутари, лонати. Това е най-добрата тактика според мен. Лонатите ги слагам където има конус. Също съм готов, ако има два конуса. Първото, че имам лонат и пишутър. Добре. Подготвен съм вече. Нека дойдат конусите, за да ги видим колко са добри. Окей, дойде конус. Но, както винаги, съм подготвен за този тук. Аха, и все още имам пари. Добре. Готов съм, нека дойде следващия конус. Или не. Внимай какво си пожелаваш. О, не трябваше да го кажа това. Защото сега пък няма лонът. Окей. О, какъв късмет. Но аз не съм толкова търпелив и да имам късмет и да нямам. Просто където има двоен пишутър, задължително слагам и лонът там. Но тук малко по-различно ще стане, защото имам две места, където трябва да слагам лонати. А те не са се заредили още дори. Сега къде да сложа? Съчудя аз. Добре. Къде го сложа това? Къде? Къде ще ми дойде конуса, бе? Това няма конус. Ето тук. Не бе, защо тук, бе? О, не. Ето. Пам! О, лопатка! Само да покажа какво ще справим с тази лопатка и ще приключа. Така, с тази лопатка. Тоест, с тази лопатка правите, изкопавате тези растения. О, над боулинг ще го изиграя следващият път. Довиждане до следващият път.